Здравейте, приятели! Отново сме заедно с вас тук. Защо направих този клип? Просто бих искал да обясня какво е Money Best Way и по какъв начин то може да бъде полезно за вас. Money Best Way е един малък проект за сега, като моята идея е това да бъде онлайн академия, в която всеки един от нас може да споделя своите знания за успешни практики в интернет маркетинга, в така наречения affiliate маркетинг, практики свързани с мултилевел маркетинга и как да имаме така жадувания пасивен доход, за какво ни е той и как най-лесно можем да го имаме. Споделих един виц с вас, как един предприемач отишъл през счетоводителя си и казал: искам да притежавам малък бизнес. И той му казал: няма проблем, това е лесно. Купи си голям бизнес и изчакай малко. И това ще бъде изпълнение на твоето желание. Аз искам този проект да работи с вас по точно обратен начин. Тоест, вие, имайки нещо толкова ценно и малко, като вашия бизнес проект, например, той да расте и да се развива неограничено в цял свят. Това, което може да накара вашия проект да заработи по този начин, е именно екипната работа и споделянето на знания. Тоест, познаваме много хора, които имат неограничени знания във всякакви области, но единствените, които постигат успех и тези, които се радват на финансова независимост или на щастлив живот, са именно тези, които споделят своите знания и умения с други хора и могат да предадат тези знания и умения в полза на другите. Тоест, когато знанията ви добавят стойност в живота на други хора, те са склонни да оценят вашите действия. Съответно и ползите за вас стават по-големи. Това всъщност ме провокира да създам този проект, за да може да работим и да израстваме заедно, споделяйки нашите знания и умения и прилагайки на практика в действие, ние да увеличаваме нашия клиентопоток, нашия бизнес и продажби. Желая успех на всеки един и ви призовавам да вземете участие в следващите наши включвания в онлайн семинарите ни и се надявам да споделяте вашия опит от това с какво нашата работа е допринесла във вашия живот, във вашата практика и съответно ви пожелавам да имате изобилието, което си мечтаете. Всичко добро и успех! Очаквам вашите предложения също така за развитието на тази онлайн академия, като се надявам тя да прерасне и в физическо измерение, т.е. да почнем да правим заедно семинари на успеха в вашия град, в зала, примерно, или както намерим за добре. Благодаря ви.